Да, мръднем нататък, човек. Къде? Нататък. Нататък? Ще мръднем нататък, защото тук вече е спускани сте. Топка и разлика. Добре, хубаво. Да, разбира се. Не се изтърсва гръбната, това само не премолят се. Помогни малко, аз не мога да я мръдна. Майка ти просто сега. Сега в тази студена вода, това така, да. Айде Чакай, да. трябва да си наглася ръкавицата. Нагласи. Аз не чувствам ръката. Нагласи инструмента. С който ще си правиш густо. Ай! Бутай! Давай, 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 давай. Оле, мати дивак. Аре, човек. Не мога. Аре. Сега се засил. Ще паднеш. Почти, дай, обърни. Браво, yes. Ай, вътре, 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 вътре. Майко! Ма тя е такова. Що не спя? Що не спя? Педал. Кой има? Бордюр. Еми.